хајде покажи. С клас и стил злобарите сега вдигни. Камиони пълни с милион. Това е сила, Исус е патрон. Давай Исус, хајде покажи. С клас и стил злобарите сега вдигни. Камиони пълни с милион. Това е сила, Исус е патрон. Давай Исус! Кой не познава Исус патрона? Кај бавардото маре тиктоця. Осана завој пале па барзале. Осаворе душмаја нашти блеравеле. Телефона му не спира да звани. Версат го вашите верни жени. Ако се наложи ще ги вземе. Но за глупости няма време. Давай Исус, хајде покажи. С клас и стил злобарите сега вдигни. Камиони пълни с милион. Това е сила, Исус е патрон. Давай Исус, хајде покажи. С клас и стил злобарите сега вдигни. Камиони пълни с милион. Това е сила, Исус е патрон. Патрон Исус. На старта още всички късави. Всички вас науди прави. По-полека, само по-полека. Всички знаят Исус, че е шедва. Давай Исус, хајде покажи. С клас и стил злобарите сега вдигни. Камиони пълни с милион. Това е сила, Исус е патрон. Давай Исус, хајде покажи. С клас и стил злобарите